Кметове, разследвани за различни далавери, отново във властта. Ани, сега ще ни обясни какво се случва с градоначалниците, герои на наши разследвания. И нещо, което не е много неочаквано, изненада или не, но някои от кметовете с най-различни нарушения отново са във властта. На картата сега в момента виждате малка част от градовете, в които през последните години ние правихме разследвания за далавери на кметове. Те са пръснати из цяла България, виждате, въпреки разкритията, някои от градоначалниците отново печелят доверието на своите съграждани. А какво се случва с кметовете герои на Марин Николов и Васил Иванов от предаването разследване? Кой остава във властта? Кой си тръгва? Кой получава нов пост? Ето сега и равносметката. Кметът на Ботевград, Георги Георгиев, градоначалникът, когато разобличихме в схема за далавери с общински имоти, заедно с сина му. Изгодни ли бяха сделките за общината? Спечели ли общината от тези сделки? Ти си Даниел Георгиев и он който купувал имотите. Какво спечели общината? Колко пари спечели от общината? Отидете в общината и проверете. Вие сте представител, нали, основен, който трябва да каже. След вчерашния балотаж, дългогодишният ботевградски кмет вече не е кмет. След разкритията за далавери с обществени поръчки, поста си губи още един кмет – Герго Гергов в Видин. Отваряме, оп, документ платено. Чудесно. Масло на 9,80. Вие плащате на фирмата при цена 5,20. Така. Кметът на Неделино Стоян Беширов с обвинение за 900 000 лева за куп скандални обществени поръчки, разкрити отново, също губи поста си. Ние снимахме март месец тази докрана беше същата. Аз в момента не мога да ви кажа кое е сменено. Ето вижте, сега ви покажа. Има инвеститор. Вижте сега този белек. Този белек и всички други протоци ние ги белязахме преди да започне изобщо поръчката. Сега аз не мога да кажа, пак казвам, колко дограма и как е сменена. С нощи в Неделино празнуваха загубата на Беширов. Депутатът Бат Сали. Помним го от разследването за крадения ток в ромската махала на Самоков. На тези избори Сали спечели поста общински съветник, но партиите зад него изгубиха битката за кметския стол на Самоков. Трайчо Василев Пиже, човекът на Бат Сали и тартор на криминалното енерго, загуби изборите още преди деня на изборите, след като нападна екип на Нова. Ма защо се закачаш? Сломан става, кетър! Опа! Ти каква гума пусна? А? Защо спускаш гумите ти на хората? Анатолий Иванов от Червен бряг. Човекът, когото години наред наричаха кметът в сянка. Бизнесменът, който няма нужда да е кмет, за да управлява. Показахме ви как Анатолий, който е шеф на щаба на ГЕРБ в града, се появява като подизпълнител на големи проекти с европейско финансиране. А синът му ни налетя на бой. Я се разкарай тук, бе. Разкарай се на мен, пипай, бе. Това е собственост на телевизията. Сега Анатолий става общински съветник, но партията му губи кметската надпревара в града. Кметът на Сатовча Арбен Мименов, когато ви показахме като основен играч в далаверите с държавни субсидии за тютюн, отново е победител и остава кмет. Кметът на Балчик Николай Ангелов, проучил се след разследването за скъпите кметски коли, си запази поста. Защо на кмета на Балчик му трябва на особената лимузина, мултифункционален кожен спортен волан с бутони за смяна на скоростите? Защото дава по-добра динамика на автомобил. Кметът на Петрич от разследването за шуробаджанащината в града губи вчерашния балотаж.